Това е централната емисия новини на телевизия Европа на 8 март. Добър вечер, започваме с най-важното. Бедствено положение и евакуация в три врачански села заради опасност от преливане на язовири. Сагата с ЧЕЗ продължава. От ГЕРБ обявиха, че зад сделката стоят БСП и ПЕС. Социалистите отричат. ГЕРБ поискаха да бъде разсекретена стенограмата от срещата на президента Румен Радев с руския патриарх Кирил. От президентството обясниха, че такава няма. БСП и ПЕС стоят зад сделката за ЧЕЗ, обявиха от ГЕРБ в нарочна декларация от парламентарната трибуна. Те се позоваха на прессъобщение на Инерком от 6 март. На пръв поглед мейлът не е съдържал важна информация. Метаданните на прикачения файл обаче показват, че автор на съобщението е Моника Йосифова, името с което стана известна настоящата съпруга на Сергей Станишев. Самата тя отрича да е свързана с Инерком. От БСП пък обявиха, че не носили отговорност за ничии бизнес дела. Темата ЧЕЗ отново предизвика скандал в парламента. ГЕРБ обвини БСП и партията на европейските социалисти, че стоят зад сделката за активите на ЧЕЗ в България. От ГЕРБ се позоваха на пресъобщение на Инерком от 6 март, разпратено до електронните пощи на медиите. Метаданните на прикачения файл показват, че автор на съобщението е Моника Йосифова, настоящата съпруга на Сергей Станишев. Една малка техническа грешка, другари, ви издаде. Не просто БСП, а БСП и ПЕС стоите за сделката за активите на ЧЕЗ в България. Сделка, за която се опитахте да ни наклеветите, за да повторите метежа от зимата на 2013 година. Сега стана ли ви ясно, уважаеми колеги, кои са гадовите? Вчера Корнелия и шайката ги търсиха на площад Независимост, а те се оказаха отново на Позитано. По-цинични и по-нагли от всякога. Самата Моника Йосифова отрича да е свързана с Инерком. В отговор от БСП обявиха, че партията не носи отговорност за ничии бизнес дела. ГЕРБ твърдят още, че по време на правителството на БСП с премиер Пламен Орешарски, от ЧЕЗ на два пъти са предлагали на тогавашния енергиен министър Драгомир Стойнев българската държава да купи бизнеса на компанията у нас, а той отказал. Самият Стойнев отрече информацията, като я нарече фалшива новина. Защо това не е направено? Само вие знаете, но Драго Стойнев дължи на обществото отговор на въпроса кога е искрен. Сега, когато се обявява за връщане на държавата в ЕРП-тата, или тогава, когато имал възможност да го направи и отказал. И докато вчера се занимавахте с антихуманното развозване на дъжд и на шире страната на пенсионери, които да използвате за партийници и циркови, Европейската комисия постави поредната си висока оценка за правителството на Бойко Борисов. Комисията извади България от списъка на икономиките с прекомерни макроекономически дисбаланси. Уважаеми дами и господа, ако докато бях министър, ЧЕЗ се продаваха, уверявам ви, държавата щеше да ги купи. Моника Станишева заплаши ГЕРБ, че ще трябва да доказват думите си в съда. Президентът на Чехия Милош Земан е обсъдил с директора на ЧЕЗ продажбата на българските активи на компанията. Разговорът се е провел вчера, съобщи говорител на президента, цитиран от Националното радио. Закупувач на ЧЕЗ България в края на февруари беше избрана фирмата Инерком, знаете. Собственикът и Гинка Върбакова започна разговори в централата на ЧЕЗ за възможността държавата също да придобие дял в дружеството. Инерком има срок от 9 месеца, за да осъществи плащанията към ЧЕЗ по сделката. И коментар по темата. Популистки партии като БСП използват сделката с ЧЕЗ, за да създават истерия, смята бившият министър на икономиката и енергетиката Трайчо Трайков. Той определи идеята им за национализация на електроразпределителните дружества, като, цитирам, налудничава. Много въпроси около сделката с ЧЕЗ все още нямат отговори и това дава възможност на популистки партии като БСП да създават истерия в обществото. Така бившият министър на енергетиката Трайчо Трайков коментира казуса с напрежението около продажбата на бизнеса на чешката компания у нас. А хората пък, които не разбират от икономика и инвестиции, с кожата си усещат, че нещо не е наред и се притесняват по други причини, което пък притеснение на
на обикновените хора, се използва от популистски партии като БСП да раздухват истерии и да бутат в посока национализация и други налудничеви идеи. Трайков твърди, че не познава Гинка Върбакова. Докато той бил министър на енергетиката, от ЧЕС не са предлагали на България да придобие обратно компанията. Именно докато Трайков бе министър, бяха продадени останалите 33% от акциите на държавата в ЧЕС. И той смята, че този ход е бил правилен. Държавата няма, според мен, работа нито в ЧЕС, нито в другите ЕРП-та. Не случайно държавата се оттегли, за да постигне определени цели. Те бяха инвестиране и подобряване на дейността на дружествата и това е очевидно от приватизацията на сам. Технологичните загуби, например, са намаляли повече от два пъти и редица други изчислими параметри. Специализираният наказателен съд прекрати делото за приватизацията на EVN. Върна го в прокуратурата. Магистратите приеха възраженията на защитата, че обвинението е изпълнено с противоречия, както и че има допуснати процесуални нарушения. Обвиняеми по делото са общо шестима души. Бившите министри Симеон Дянков, Трайчо Трайков, бизнесменът Иво Прокопиев, както и трима менеджери от инвестиционния посредник Bull Brokers. Специализираната прокуратура ще трябва да изготви изцяло нов обвинителен акт за продажбата на миноритарните държавни дялове в EVN. Това реши специализираният наказателен съд, след като прецени, че по делото са допуснати процесуални нарушения, както и че в самия обвинителен акт има противоречия. Делото беше заведено от Софийска градска прокуратура срещу шестима души. Бившите министри Симеон Дянков и Трайчо Трайков, бизнесмена Иво Прокопиев, както и изпълнителният директор на инвестиционния посредник Bull Brokers и двама негови колеги. Според държавното обвинение, при продажбата на 33% от държавните дялове в EVN през 2011 година, те са нанесли щети за над 20 милиона лева на държавата. Основната теза на прокуратурата е, че акциите на електроразпределителното дружество са продадени на занижена цена. След промени в наказателно-процесуалния кодекс, подобен вид дела срещу лица, заемащи висши държавни длъжности, бяха прехвърлени за разглеждане от спецсъда. Тъй като обвинителният акт е изготвен от градската, а не от специализираната прокуратура, обаче съдът прие аргумента на защитата, че това представлява процесуално нарушение. Освен това, специализираната прокуратура ще трябва да конкретизира обвиненията срещу отделните подсъдими. Връщането на делото на прокуратурата може да бъде протестирано пред специализирания апелативен съд. Ако той уважи протеста, следващото заседание ще е на 10 април. България и Катар подписаха меморандуми за сътрудничество в областта на енергетиката, образованието, младежта и спорта. Това стана в присъствието на премиера Борисов и емира на Катар, шейх Тамим бин Хамад Ал Тани, който бе на посещение у нас. Фокус на разговорите беше поставен върху възможностите за повече инвестиции от Катар в България, както и инфраструктурните проекти за свързаността на Балканите и Европейския съюз. Премиерът Борисов запозна емира на Катар с картата на транспортните коридори номер 4, номер 8, номер 9 и номер 10 и го информира за срещите с Световната банка, Европейската банка за възстановяване и развитие и Европейската инвестиционна банка. Той допълни, че между България и Катар вече е имало няколко добри за бизнеса и свързаността сделки, но е дошло времето двете страни да си поставят по-амбициозни задачи в сферата на инвестициите. Емирът на Катар, шейх Тамим бин Хамад Ал Тани, поздрави премиера Борисов за председателството на Европейския съюз и изрази увереност, че то ще бъде успешно. В сферата на енергетиката Ал Тани, вице-премьер и министър на външните работи на Катар и министърът на енергетиката Теменужка Петкова подписаха меморандум, който позволява двете страни да си сътрудничат при изграждане на нова инфраструктура за доставки на втечнен или компресиран природен газ от Катар за България и за други страни в региона на Югоизточна Европа. Катар е най-големият производител и износител на втечнен природен газ в света с пазарен дял около 30%, а с повече от 24 трилиона кубични метра Катар заема трето място в света по доказани газови запаси – около 14% от световния дял. Това е поредната крачка в енергийната диверсификация на България. Освен това, двете страни ще си сътрудничат в областта на проучването, добива, преноса на въглеводороди. Емирът на Катар покани Бойко Борисов на посещение в Катар и благодари за сърдечното посрещане в Министерския съвет. И още България и Катар подписаха споразумение за създаването на смесен бизнес съвет. Документът беше подписан по време на двустранен бизнес форум в София. Катарската държава проявява интерес към земеделието, туризма и пазара на недвижими имоти у нас.
първата по конкурентоспособност страна в света, Катар, изрази готовност за повече инвестиции на българска земя. Родни и катарски работодателски организации подписаха споразумение за създаване на смесен бизнес помежду си по време на икономически форум в София, в който участваха министърът на икономиката Емил Караниколов, колегата му Шейх Ахмед бин Джасим Ал Тани и над 200 представители от бизнеса на двете страни. Стокообменът между България и Катар за 2017 година възлиза на 22 милиона долара. Родните инвестиции в катарската страна са едва 1 милион и 600 хиляди долара. И двете страни са категорични, че бизнес отношенията помежду им могат да бъдат много повече в редица сектори. Този форум идва на фона на редица световни предизвикателства, особено по отношение на блокадата, която беше наложена несправедливо на катарската държава още от средата на миналата година. Но успяхме да развием своята икономика повече от всякога, така че да се открием към всички пазари по света и реализирахме балансиран икономически растеж. Брутният вътрешен продукт през 2017 достигна 220 милиарда долара, в сравнение с 2016, когато беше 218 милиарда. Това е ръст с 2%. Към момента в Арабското емирство има три български компании, опериращи в сферата на инженерството. У нас Катар е готова да доставя втечнен и природен газ. Така България ще направи поредната крачка към диверсификация на енергийния пазар. За съжаление, ограничени са възможностите като диверсификация на катарската икономика, която е предимно ориентирана към енергийния сектор. Това обаче от наша гледна точка в никакъв случай не е пречка за развитие на отношенията, особено дългогодишните намерения да диверсифицираме доставчиците на енергийни източници в България. Освен в енергийния сектор, България и Катар са готови да си сътрудничат и в областта на машиностроенето, инфраструктурата, фармацевтиката, информационните технологии, селското стопанство, туризма и хранителната промишленост. Новините продължават. Пламен Георгиев е новият председател на антикорупционната комисия. Случаят с отрования бивш руския агент става все по-заплетен. С 148 гласа за, 66 против и 4 въздържал се, депутатите избраха Пламен Георгиев за председател на Комисията за противодействие на корупцията и отнемане на незаконно придобитото имущество. Той беше издигнат от ГЕРБ и патриотите. Във вторник неговата кандидатура беше одобрена от Парламентарната комисия за борба с корупцията. Уважаеми господин Георгиев, вие вероятно ще бъдете избран днес. Това е предрешено. Не сме наивници. Но почвате с фал старт. Каквито и спорове да водихме днес тук, за мен ключовата дума е доверие. Когато един орган и хората, които го представляват, нямат доверие, каквото и да направят, то няма да бъде възприето добре от българското общество. Борбата с корупцията е проблем на доверие. А вие прикрихте един много важен факт, че вашия кандидат е от БСП и вашия кандидат е бил общински съветник и той дълго време е бил част от структурите на БСП. Колеги, смятам, че това бяха важни неща, които трябваше да бъдат заявени в биографичните данни на вашия кандидат. Не е достойно да се мисли, че ако критикуваш единия кандидат, увеличаваш качествата на собствения си кандидат. Вие винаги рискувате да попадете в ситуация, в която избирате човек, който да бъде послушен и който по един или друг начин да е свързан с вас и да ви гарантира комфорта. Защо винаги мерите от БСП с двоен аршин? Кой има политическа обвързаност, кой не? Въпросът е човека да е професионалист и си върши работата. Защо забравяме, примерно, как парламента избра, примерно, Майя Манолова за омбудсман? Тя не беше политически обвързана, може би. ГЕРБ поискаха да бъде разсекретена стенограмата от срещата на президента Румен Радев с руския патриарх Кирил, среща, която се проведе на 4 март. Поради големия обществен интерес от партията искали да разберат дали държавният глава е защитил българската национална позиция. За същото се обявиха и от Воля на Марешки. Малко по-късно обаче от президентството изпратиха съобщение, в което се казва, че разговорите на Радев с руския патриарх не са били засекретявани, така че стенограма не е водена.
Защитил ли е президентът Румен Радев българският национален интерес при срещата си с руския патриарх Кирил? Това попитаха от ГЕРБ. Те настояват стенограмата от срещата, която се състоя на 4 март и която беше закрита за медиите, да бъде разсекретена. За същото настояват и от ВОЛЯ. Дни след срещата между президента Румен Радев и патриарх Кирил от Руската православна църква качиха видео, от което се вижда как патриархът назидава държавния ни глава. От този материал обаче не се разбира, отговорил ли е Радев или не. Ние се надяваме президента, като човек с ястребско поведение и като ястреб, да е защитил българската национална позиция. Имаме прецедент с разсекретяване на стенограма на консултативен съвет за национална сигурност, което е доста по-секретно заседание, отколкото една практически публична среща между президента и патриарха на Русия. Да, абсолютно ще подкрепим разкретяването на тази стенограма, защото ако там има недостойно поведение на който и да е, ние, българските граждани, сме длъжни да знаем и да си правим съответните изводи, когато даваме оценка на този или онзи държавник или политик. От ГЕРБ припомнят, че след срещата между премиера Борисов и руския патриарх, българската позиция за руско-турската война и ролята на Русия е станала ясна. За да стане ясно на всички, искам да кажа, точно да предам думите на премиера по време на срещата. Той във връзка с този празник, светъл празник за България, благодари на руските войни и българските опълченци и всички, които оставиха костите си и дадаха кръвта си и живота си за свободата на България. И изброи. Това са Финландия, Полша, Украина, Молдова, Румъния, Сърбия и Черна гора. Няколко часа по-късно последва отговор от Дундуков 2. От пресцентъра на президентството съобщават, че срещата между Румен Радев и патриарх Кирил не е била засекретявана и стенограма не е водена. Българските национални интереси се отстояват твърдо и отговорно на всяка международна среща на президента, се казва още в съобщението. А във връзка с острите думи на вице-премиера Валери Симеонов към руския патриарх Кирил, от ГЕРБ още веднъж потвърдиха своята позиция, че изказването му е направено от позицията на лидер на политическа партия, а не е становище на правителството. И още от страната Висшият съдебен съвет няма да участва в работната група за обсъждане на промени в наказателния кодекс, отнасящи се за текстовете за неизбежната самоотбрана. Това реши пленумът на съвета. Срещу промени застанаха главният прокурор Цацаров и председателят на Върховния касационен съд Панов. На седмичното заседание на Министерския съвет в сряда премиерът Борисов разпореди да бъдат подготвени изменения, като се внимава да не се отива в крайности. Дебатът за промените в наказателния кодекс, свързани с неизбежната отбрана и пределите на самозащита, бяха предизвикани след случая в Пловдив, при който доктор Иван Димитров уби с незаконно оръжие Георги Джевизов. Според повечето членове на Висшия съдебен съвет обаче измененията в кодекса не са необходими. Така в крайна сметка с 15 на 3 гласа беше решено да не участват в работната група. От света опозицията в словашкия парламент внесе вот на недоверие срещу правителството заради убийството на журналиста Ян Куцяк. Кабинетът на премиера Роберт Фицо е изправен пред сериозен натиск след показния разстрел на Куцяк и приятелката му, след като името на премиера беше замесено в случая. Президентът на страната настоя за промени в кабинета или предсрочни избори. Коалиционното правителство на Фицо държи 78 места в 150 членния парламент, а според анализатори падането на правителството не е невъзможен сценарий. По-рано стана ясно, че премиерът ще се срещне в началото на следващата седмица с коалиционните си партньори, включително с партия Мост Хит, която настоява за отстраняването на вътрешния министър заради случая Куцяк. Полицията в Словакия смята, че журналистът е бил убит заради работата си по разследване за връзки на италианската мафия с високопоставени словашки политици. Състоя се церемонията по встъпването в длъжност на чешкия президент Милош Земан, който ще има още един 5-годишен мандат на поста след преизбирането му през януари. Земан е третият президент на Република Чехия след Вацлав Хавел и Вацлав Клаус.
Президентът на Чехия Милош Земан официално положи клетва. Това е втори мандат на 73-годишния Земан начело на страната. Церемонията се проведе в Пражкия замък в столицата и продължи повече от час. Редица официални лица присъстваха на събитието. Междувременно пред двореца се събраха и много граждани, както поддръжници, така и противници на проруско ориентирания Земан. Властите предупредиха за два организирани протеста в центъра срещу встъпването в длъжност на Земан, но и двата не събраха голям брой хора. Президентът спечели втория си мандат през януари с 51% от гласовете. Това стана след като се стигна до балотажа срещу проевропееца Иржи Драхуш. Милош Земан е противник на имиграцията и квотите за бежанци и преди време сравни Европейския съюз с Варшавския договор. Земан също така ясно застана зад идеята за провеждане на референдум за оставане в Европейския съюз, подобен на този във Великобритания. Според политически анализатори, през втория си мандат Земан ще бъде още по-краен в риториката си, тъй като повече той няма право да се кандидатира за президент на Чехия. Четирима души се борят за живота си, след като бяха ранени при две отделни нападения с нож в Виена. От пресъобщение на австрийската полиция става ясно, че има арестуван за подозрян, като към момента не е ясно дали е отговорен и за двете нападения. Подробностите. Четирима души бяха ранени при две нападения с нож в австрийската столица Виена. Според Associated Press, първата атака е станала около 8 часа вечерта край известния парк Пратер, а втората половин час по-късно. Австрийската полиция съобщи, че връзката между двата случая все още се изяснява. Според очевидци, мъжът атакува от трима души пред онази бизнес града. Жертвите са баща, майка и дъщеря и тримата са с опасност за живота. Първоначално е било нападнато семейство, мъж, съпругата му и тяхната 17-годишна дъщеря. По-късно е намушкан още един 20-годишен мъж край северната гара на Виена. Всички ранени се намират в болница. Според очевидец, цитиран от Евронюс, нападателят е бил неадекватен и е действал на посоки. Към момента няма данни за мотивите за нападенията. Няма и информация за тероризъм. Ройтерс информира, че мъж от афганистански произход е бил арестуван във връзка с втората атака, но от полицията не дават никакви подробности около самоличността му или дали той стои и зад първото престъпление. Нова стрелба в американско училище. 17-годишно момиче беше простреляно в училище в Алабама. Междувременно щатът Флорида предприема мерки срещу оръжията. Президентът Тръмп веднага ги определи като много добри. Отново случай на стрелба с огнестрелно оръжие в училище в Съединените щати. При инцидента в град Бирмингам, щата Алабама, загина 17-годишно момиче, други двама ученика бяха ранени. Полицията смята, че изстрелите са били произведени случайно, но не даде никакви подробности. Училището беше временно затворено. Това е поредната стрелба в училище в Съединените щати. Миналия месец 19-годишния Николас Крус уби 17 души, откривайки огън в гимназия в Паркленд, щата Флорида. Случаят предизвика сериозни дебати относно правото на носене на оръжие и сигурността в страната. Конгресът на Флорида междувременно одобри законопроект, който ограничава достъпа до огнестрелни оръжия и дава възможност за въоръжаване на някои преподаватели. Според документа, сега минималната възраст за закупуване на оръжие става 21 години, а не както беше досега – 18. За да влезе в сила, той трябва да бъде подписан от губернатор-републиканец Рик Скот. По-рано той се обяви публично срещу предложението на президента на Съединените щати Доналд Тръмп за въоръжаване на учителите като мярка срещу масовите стрелби. Случаят с отровения бивш руски агент Сергей Скрипал става все по-заплетен. Британските власти информираха, че 66-годишният мъж и дъщеря му са били атакувани с нервно-паралитично вещество, което е по-рядко и от зарина. Москва категорично отхвърли да е замесена с нападението. По-късно днес вътрешният министър на Великобритания Амбър Ръд се очаква да информира депутати в парламента за напредъка по разследването. Бившият руски шпионин Сергей Скрипал и дъщеря му са били атакувани с нервно-паралитично отровно вещество. Това съобщиха от британската полиция в сряда. 66-годишният мъж и младата жена бяха открити в неделя в безсъзнание на пейка в град Салисбъри, графство Уилтшир. Властите на острова добавиха, че става дума за опит за убийство. Скрипал и дъщеря му Юлия все още се намират в кома в болница в Лондон. Състоянието им е критично. Ръководителят на контртерористичното подразделение на
Скотланд Ярд Марк Роули съобщи, че полицаят, който първи се отзова на мястото на инцидента, също е в тежко състояние след досег с веществото. Роули потвърди, че експертите вече са установили каква неравнопаралитична отрова е използвана, но за момента тази информация остава класифицирана. След като установихме, че е употребено нервно-паралитично вещество, разглеждаме случая като опит за убийство. Мога също така да потвърдя, че смятаме, че нападението е било насочено специално към тези двама души. От Кремъл категорично отрекоха да имат каквато и да била връзка с опита за убийство на Скрипал. Говорителят на Външното министерство Мария Захарова определи всякакви подобни опити като специално насочени към влошаването на двустранните отношения между Русия и Лондон. Именно поради нарастващото дипломатическо напрежение между двете страни, в четвъртък се очаква вътрешният министър на Великобритания Амбър Ръд да информира депутатите в парламента за напредъка на разследването. По-рано първият дипломат на страната Борис Джонс заяви, че ако бъде доказана руска намеса в опита за убийство, островът ще отговори твърдо и ясно. Руските служби за сигурност обвиняват Сергей Скрипал, че е бил двоен агент и през 90-те години на 20 век е подавал на Ми-6 информация, класифицирана като държавна тайна. И още от света, силите на сирийския президент Башар Асад напредват все по-навътре в обсъдения анклав източна Гута. Според приближение до правителството източници, проправителствените войски вече контролират 50% от преградието на Дамаск. Междувременно втори конвой с хуманитарна помощ не успя да достигне до обсъдения анклав. Втори хуманитарен конвой в източна Гута беше спрян заради нестихващите бомбардировки и обстрели в бунтовническия анклав. Това съобщиха представители на Международния комитет на Червения кръст, цитирани от Associated Press. Само преди ден близо 40 камиона с помощи достигнаха сирийския район, но конвойът беше принуден да се изтегли от предградието Дума, след като беше обстрелван. Шофьорите и останалите служители не успяха напълно да разтоварят съдържанието си по време на близо 9-часовия престой в анклава. Подкрепената от Русия сирийска армия вече владее половината от източна Гута, опитвайки се да изтласка бунтовниците извън пределите му. Междувременно Съветът за сигурност на ООН за пореден път призова за спазване на приетата резолюция за спиране на огъня. Последните опити да се оправдае незаконното, брутално нападение над стотици хиляди невинни с нуждата да бъдат преборени стотици бойци са морално и законово несъстоятелни. Когато си готов да убиваш собствения си народ, лъжата е лесна. Твърденията на правителството, че защитава хората от терористи, са меко казано смешни. Френският министър на външните работи Жан-Ив Людриан отново напомни на Русия и Иран, поддръжници на Асад, че се налага да вземат отношение към случващото се и да притиснат сирийския президент към прекратяване на огъня. Западните сили обвиняват режима, че използва химически оръжия при бомбардировките на района. 400 000 души са хванати в капан в обсъдения анклав и нямат достъп до храна и лекарства. За сега евакуацията им не може да се осъществи по план заради боевете между воюващи страни. От началото на офанзивата на 18 февруари са загинали най-малко 850 души. Много от тях са деца. До края ще видите още. Най-високите сгради в София ще бъдат до 75 метра, реши Комисията по регионална политика съвместно с главния архитект на столицата. Американците създадоха кукла Барби боксьорка. Бедствено положение в селата Рогозен, Бързина и Ботево в община Хайредин. Причината е, че два язовира преливат и създават опасност за населението, а кореспондентът ни предава, че има наводнени къщи и дворове. Репортаж очаквайте в следващите ни емисии. Както ви съобщихме по-рано, в селата Бързина и Ботево хората се евакуират. Язовир Рогозен едно прелива с 5 кубика в секунда, като количество това не е много, но съоръжението е с повреден преливник. Цяла нощ аварийна група е работила за намаляване на притока през преливника. Има опасност той напълно да се разруши от напора на голямото водно количество. Съоръжението се укрепва, а с допълнителни помпи се осъществява контролирано изпускане. Язовир Рогозен е последна точка от каскада с 15 водоема, които са водосбор за област Враца.
И още няма опасност от наводнения в резултат от преливане на 53-те значими язовира на територията на България, наблюдавани от Министерството на околната среда и водите. Регистрираното преливане на язовир Тича е 2 метра в секунда. Притокът към язовира за последното денонощие е намалял, а преливните количества към момента не представляват опасност за хората и инфраструктурата по поречието на реката след язовирната стена. Изпусканите през основните изпускатели количества, както и тези преливащи през преливните съоръжения, не създават потенциално опасни ситуации за населението. Коритата на реките след язовирните стени са в добро състояние и проводимостта им е осигурена. Отговорните институции са предприели превантивни действия и са създали организация и координация за недопускане на потенциален риск от наводнения заради възникналата хидрометеорологична обстановка в страната вследствие обилния снеговалеж, покачването на температурите и снеготопенето, уверяват от ведомството на Нено Димов. За осигуряване на свободен обем контролирано се изпускат 11 големи язовира – Йовковци, Ястребино, Бели Лом, Тича, Съединение, Георги Трайков, Порой, Ахелой, Ясна Поляна, Малко Шарково и Тракиец. През преливните съоръжения преливат язовирите Йовковци, Камчия, Ясна Поляна, Боровица, Тича и Пчелина. Очаква се и съвещание в Министерството на отбраната с още подробности за състоянието на язовирите в страната. Така че още информация очаквайте по-късно. Сега продължаваме с още теми от страната. Най-високите сгради в София ще бъдат до 75 метра, реши Комисията по регионална политика съвместно с главния архитект на столицата. Депутатите приеха още в София да има зони за високо строителство, но къде да бъде мястото им в града, където да се изграждат високи сгради, трябва да се определи от общия устройствен план на София. Депутатите от Комисията по регионална политика решиха да има максимална височина на сградите в столицата до 75 метра. В центъра максималната височина ще е до 50 метра, а по периферията на града максимумът ще е до 15 метра, за да има видимост към Витоша. Знаете, един от най-големия проблем, това, което се сблъсква в практиката, именно един член 27 алинея 3, който току-що огласувахме, в който се дава възможност на инвеститорите, проектантите, възползвайки се от дупката в този в закона, да надвишават многократно интензивността и плътността на застрояване, да мек на прост език височината на сградите. Всичките високи сгради, които виждате почти в София, така най-новите и най-високите, са именно възползвани, които са се възползвали този член и този пропуск в закона. Поради тази причина ние възприехме някои така по-крайни подходи и даже между първо и второ гласуване нашите предложения са доста по-рестриктивни. Първо наложихме да има 75 метрова таван на кота корниз на височината на тези сгради, защото в крайна сметка законът трудно би могъл да бъде съвършен, трудно би могъл да обхване всяка една хипотеза. Следователно сме възприехме варианта, в който да има все пак таван. Зоните, предвидени за много високо строителство в столичните квартали Младост и Люлин, отпаднаха от текстовете за устройство и застрояване на София. В тялото на закона ще има текст, който се казва, че ще има зони за много високо строителство, но те няма да бъдат определени на този етап. Те ще се определят след изменението на общия устройствен план на Столична община, което се извършва, ще се извърши след визия за София, която се изработва в момента. Дали ще бъдат две, три зоните или една, това ще бъде наистина въпрос, който в бъдеще ще се реши след като излезет така анализи на визия за София. След гласуването на всички текстове от Закона за устройство и застрояване на Столичната община от Регионалната комисия предстои гледането им от депутатите в парламента до края на месеца. Сега се прехвърляме в Министерството на отбраната към съвещанието за състоянието на язовирите. Виждате, там е и Красимир Каракачанов, вице-премьер и министър на отбраната. Включваме се на живо. Благодаря на министър-председателя, в качество ми на вице-премьер по сигурността, свиках оперативка, за да се запознаем и да запознаем обществото с състоянието, в което се намира язовирната система, проблемите с топенето на снеговете и дъждовете, които валяха, повишават нивата на реките. Ситуацията е под контрол. Искам да кажа, че
всичките представители на Министерствата и на вътрешните работи, и на икономиката, екологията, енергетиката, земеделието, регионалното развитие, докладваха за състоянието на онези язовири, които са под тяхен ведомствен контрол. Ситуацията е под контрол, с изключение на община Хайредин, където има проблеми, които са овладени и са под контрол в момента. По отношение на мерките, които са взети, и за конкретната ситуация ще дам думата на комисар Николов, ще добавя само това, че по доклад на началника на отбраната генерал-лейтенант Боцев, Министерството на отбраната е подготвено при необходимост с 16 модулни формирования в 5 зони, на които е разделена страната. 16 модулни формирования с лодки с извънбордови двигатели, готови са и с хеликоптери, ако се наложи, да се провеждат животоспасяващи операции. Това към момента не се налага, само докладвам готовността. Ще дам думата на комисар Николов, който ще ви запознае с подробности. Благодаря ви, господин вицепремиер. Уважаеми дами и господа, накратко. Ситуацията в страната е нормална за сезона. Спокойно е. Започвам най-напред от язовир Тича. От вчера, знаете, наблюдаваме ситуацията там. Вече наистина прелива, без да създава абсолютно никакви проблеми. Втората ситуация, която е по-проблемна, без да е критична, е тази в община Хайредин. Предизвикана от два язовира, каскадно закачени. Горния язовир, Рогозен 1, с обща вместимост около 2 милиона и половина кубически метра вода, прелива през преливника. Преливника е частично повреден и създава реален риск от повреда на цялото съоръжение, което наложи първо да обявим бедствено положение и да въведем плана за действие при извънредни ситуации, тире наводнения. В резултат на който всички сили, с които разполага областната администрация, Министерство на вътрешните работи, започнаха инженерни работи, за да понижат нивото на реката. Разбирате, мощни помпи и сифонни системи, които доведоха до това, че към момента пряката опасност за населените места Бързина и Ботево няма. Въпреки това, за да не рискуваме живота на нито един гражданин, изведохме, доброволно подчертавам, от 15 къщи 9 жители при роднини. Нивата на реките в цялата страна са повишени. Най-значително са повишени в северната част на страната. Говоря за Огоста, Скът, Янтра. Като казвам Янтра, тази нос очаква да бъде най-високо нивото на река Янтра. Пряка опасност за населените места обаче няма. Каква е прогнозата за близките дни? Току-що разговаря с професор Брънзов на НИМХ. Той му увери, че близките 3 дни не се предвиждат опасни метеорологични явления. Времето ще се задържи като днешното, т.е. не бива да очакваме рязко повишаване на нивата на реките. Въпреки това, с наши указания, Министерството на вътрешните работи до областните управители, съответно до всички кметове на населени места, сме дали допълнителни указания за предприемане на мерки. Най-вече наблюдение на критичните участъци и ранно предупреждение на застрашените хора. В непрекъсната координация съм лично аз и нашия щаб с всички областни управители. Плановете отново са прегледани и там, където можем да мобилизираме допълнителна сила, освен тази на МВР и на българската армия, е направено. Като говоря за допълнителни сили, ще ви кажа само, че на Хайредин са съсредоточени много частни фирми, които в момента прекарват тежка скална маса с идеята да забавим скоростта на водата и от тук да забавим разрушаването на стената. Не очакваме опасни явления. И накрая завършвам. Ситуацията в страната е под контрол. Благодаря на всички мои колеги
на всички кметове, областни управители, които бяха на място, които със сърце работиха, така че да не се получават критични ситуации. Господин комисар, уважаеми колега, искам да благодаря на всички колеги, присъстващи на срещата. Знаете, че само в напоителни системи са 190 язовира. Всичко е под контрол, ведомствата си вършат работата, наблюдават ситуацията. Подготвени сме и при промяна на метеорологичните условия, както вече казах, с силите и на и възможностите, които армията може да предостави, но, както каза комисар Николов, към момента няма основание за тревоги. Благодаря ви. Въпроси? Благодаря ви за... Аз преди малко казах, че ситуацията е под контрол. Там нещата ще се нормализират едва когато бъде направен основен ремонт на съоръжението. Всичко опира до финансови средства. След тази оперативка ще докладвам лично на премиера за ситуацията и необходимите средства, които са предвидени, да бъдат отпуснати за спешни действия. Но вие знаете, че трябва да се промени малко и метеорологичната ситуация, за да може да се извършат тези ремонтни действия. Може би комисар Николов може да допълни какво точно необходимо да се направи. Господин вицепремиер, аз имах предвид следното. Ние, структурите, към момента сме овладали ситуацията. Там няма рискова ситуация. Няма опасност за живота и здравето на хората и за техното имущество. Проблем е, че при следващия дъжд пак ще се повтори тази ситуация. Тоест, трябва да се реализира проект от собственика на този язовир. Благодаря ви. И аз ви приятна вечер. Уважаеми колеги, благодаря. Видяхте на живо каква е ситуацията в страната. Няма опасност и всичко е под контрол. Това беше посланието на властите, които се събраха, за да ни информират заради повишеното снеготопене. Знаете, в цялата страна има повишаване на нивата на реките. Критичните язовири са Тича, който прелива без да създава проблеми, както и два каскадно закачени язовира в община Хайредин. Разбрахте от думите на главен комисар Николов, че доброволно са били изведени 9 жители от 15 къщи, но опасност няма. Дано прогнозите на властите да се сбъднат. Те обещават, че се наблюдават потенциално критичните участъци. Това ще продължи и в следващите часове и следващите дни. Сега от страната още теми. Започна пролетното миене на улици в София. Екипи на фирмите, ангажирани с почистването, се погрижиха за улиците в три района в четвъртък. Регулярно се почистват и шахтите от наноси, пясък и кал. Извършват се и уборки на зелени площи и затревени алеи около булевардите. Те включват ръчно и механизирано метене. Миенето на улиците се използва и като превантивна мярка срещу замърсяването на въздуха. То спомага за снижаване на фините прахови частици, чието нива се покачват най-вече през зимата. Почистването ще се извършва най-вече през нощта, за да не се пречи на трафика. От днеска се мие в районите в Младост, както виждате тук Филип Аврамов, в район Сердика, улица Каменоделска, в район Илинден, Габрово, в район Надежда, Бели Дунав. Миенето ще продължи и в следващите дни. То няма да прекъсва вече, тъй като температурите са положителни, а от 1 април вече фирмите ще направят и график, който ще бъде публикуван на сайта на Столичен инспекторат и Столична община, за къде ще бъдат кои булеварди, като започваме първо от улиците с масов градски транспорт, след това улиците с обществена значимост и ще влеземе във вътрешнокварталните улици. Предвидено е столицата да се мие за тази година през 18-та, 4 пъти масов градски транспорт да се измие, обществена значимост и вътрешноквартални улици на Маркуч, а именно миене на тротуарите, платната и регулите и 10 пъти на дюзи, което означава, че ще се мият само платната на масовия градски транспорт. В Съединените щати се създадоха кукла Барби боксьорка. Целта е да се създаде у подрастващите момичета чувство на успех и равенство с силния пол. И не случайно куклата беше представена именно на 8 март.
Емблематичната кукла Барби, мечта за много малки момичета по света, е не просто играчка, а модел за подражание. Затова и създателите й са решили именно на 8 март да представят една нестандартна Барби. Тя е чернокожа и е боксьорка. Образът е вдъхновен от двукратната олимпийска шампионка Никола Адамс. Сега повече от всякога е важно да имаме силни модели за подражание, особено за младото поколение. Денят на жената наистина представлява точно това. Много силни жени с различни професии, спортистки. Пример за младите, че могат да постигнат всичко това. Създателите на Барби от години са критикувани, че налагат нездравословни стереотипи. Куклата винаги е била слаба, руса, красива жена от бялата раса с перфектни мерки. Затова е компания. Компанията се опитва да избяга от този стандарт. Вече сме виждали чернокожа Барби, както и Барби мюсюлманка с хиджаб. Надявам се куклата да вдъхнови малките момичета и да се захванат с бокс или друг спорт, например. Това е страхотна инициатива. Куклата Барби боксьорка е част от колекцията She-Ro, посветена на съвременните жени, които са пример за момиченцата. Тя се състои от 14 кукли. Има също така актриса, балерина и режисьорка. Така се разделяме. Спокойна вечер!